Увереност в защитата на рода и собствените сили. Седнете с изправен гръб. Стъпалата да са на пода, не скръствайте ръцете си. Направете дълбоко вдишване и бавно издишайте. И още едно дълбоко вдишване. И при издишването нека си отидат всички грижи и тревоги. И още едно дълбоко вдишване. И при издишването всички странични мисли си отиват. И с всяко вдишване и издишване вие си отпускате все повече и повече. Тялото получава своето разхлабване и вие заспивате в своето легло. И сънувате, че бяла птица ви вика в необичайно пътешествие. Тя ви съобщава на странен език, че е дошло време да отидете на среща с изпълнението на своите мечти. Възможно е за някой това да бъде среща с любимия човек, или да отиде на пътешествие, или да живее в къщата на мечтите си, или може би е дошло време да изпълните своята мисия и предназначение. И вие знаете, че тази птица ще ви приведе до това място, където е скрито голямо съкровище или свещен камък, който ще ви помогне да направите своята мечта реалност. Това е като пъзъл от своята душа и вие изправяте, обличате красива бяла рокля и отваряте вратата си. И излизате на улицата и се очудвате, че я виждате обсипана с красиви цветя. Вървите и стигате до една голяма поляна, която е обсипана с бели красиви цветя. И сега ще трябва да анализирате, не без да анализирате нищо, а само да се доверите на своята душа и вървете по това поле. Почувствайте меката трева, пеенето на птиците. Търсите своята бяла птица с поглед, но не можете да я откриете. И вие вървите насреща със слънцето, което ви огрява ласкаво. И вървите и се усмихвате. И чувствате присъствието на някой или нещо, което мощно и обичащо ви и грижещо се за вас. И когато минавате покрай тази поляна, влизате в гора и излизате от края на гората край река, която тече много бурно, и гледате отгоре на тази буйрна вода и разбирате, че трябва да минете на другия бряг, но не знаете как ще го направите. И тогава виждате паднало дърво, което свързва двата бряга. И отново много се страхувате, защото ако се разклати дървото, ще паднете в реката и ще се удавите. И сте готови да се откажете от своята мечта, от страх. И тогава отново се появява бялата птица пред вас, която със своето крило изчиства всички страхове, тревоги, чувства на неувереност. И вие стоите под този енергетически масаж и ставате все по-леки и уверени. И се появява птицата. И вие решавате да активирате своите скрити сили и ресурси. И сега можете да кажете на глас: аз призовавам моя велик и могъщ род и го моля да ми окаже помощ и защита. И тук над вас изниква стена. И тя ви дава опора и поддържа. И вие правите стъпка по стъпка по дървото, а вашия род като една стена ви държи да не паднете. Поглеждате надолу и с усмивка забелязвате, че по дървото има голяма ръка. И вие сте в ръката на своя род. И вие знаете, че винаги ви поддържат и няма да дадат да загинете от глупава смърт. И ако от цялото ви си сърце искате някакво желание, което ще донесе полза и на рода, той ще ви помогне с всичките си сили. Вие знаете, вие чувствате с цялото си тяло тази поддръжка и защита и гледате само напред и смело вървите по своя път. Рода ви поддържа, но той нищо няма да направи вместо вас. Крачките трябва да направите вие. И вие крачите уверено
и все по-уверено към своите мечти. И всяка стъпка става все по-уверена и не ви е грижа, че реката отдолу е бурна и колко дълго ще вървите. А вие знаете, че с всяка крачка вие се приближавате до мечтата си. И когато до брега остава съвсем малко, вие виждате, че дървото свършва. И виждате малко място, което е над водата без дърво. И вие трябва да скочите, за да стигнете брега. Но вие не се колебаете, защото вашия род ви поддържа, а бялата птица сякаш ви казва: не бой се. И вие скачете високо, високо и забелязвате, че вие получавате крила. Крилата на вашия род. Дясното крило е рода на баща ви, лявото на майка ви. И вие леко и уверено се приземявате на другия бряг. И виждате под дървото скъпоценен камък, който е част от вашата душа и е необходим, за да изпълните своята голяма мечта. Подръжте го, почувствайте го, вижте размера му, дали е топъл или хладен, почувствайте материала. Заредете го със своята енергия и когато сте готови, направете дълбоко вдишване и на издишването оставете този камък във вашето тяло. И така във вашата душа ще имате чувство на благодарност, на сила и благодарение на всичките си ангели-хранители, на своя род, на себе си, на своята душа. Постойте в тази енергия. Запълнете цялото си тяло с тази енергия. И когато сте готови да направите дълбоко вдишване и издишване, отворете очи и кажете: аз съм тук и сега.